Едночасов протест в подкрепа на правителството на Пламен Орешарски се проведе в София. Около 30 предимно възрастни хора се събраха пред Националния дворец на културата по обед в събота. Те настояха да се даде шанс на кабинета и на 42-я парламент да работят нормално поне 100 дни. За да се случат промени в България, трябва да има работещо правителство. През 3 месеца да си сменяме правителството, промените няма как да се случат. Всеки заслужава шанс. Да, назначаването на Делян Пески начело на ДАНС беше грешка, но в крайна сметка всеки допуска грешки и обществото, реакцията на обществото беше добра и това беше поправено. Не смятате ли, че Волен Сидеров е хванал в много здрава хватка правителството и мнозинството, т.е. партиите на БСП и ДПС, което също не е много добре? Да, Волен Сидеров не му е мястото там, но има и друга политическа партия ГЕРБ. Защо ГЕРБ в момента не искат да работят? Какво правят? Дали смятате, че хората, които всяка вечер излизат 15 дена, днес е 16-тият, все пак нямат основания да протестират и да искат оставка на кабинета? Разбира се, че имат основания. Основания има, всичко тръгна от назначаването на Делян Пески. Народа вече 23 години бива лъган дори от това правителство, което е в момента на вас. Но пак казвам, шанс трябва да се даде, а без работещо правителство не можем да направим нищо. Господин Орешарски има потенциал, има много идеи, той даде такова обещание и ние дойдохме да го подкрепим, за да може да му дадем шанс да реализира всички тези негови идеи. Сега не е момента за избори, трябва да се отиде малко по-нататък, нека да поработят тези хора, да видим какво могат, дали ще изпълнят това, което са обещали или няма да го изпълнят.